След като Петко, видяхте как в предишната серия успява да се отскубне от засадата, той не отива в гората, той не прави дружина. Той отива някъде около Еноско, избира едно тихо местице в едно село. Оженва се за една млада хубава гъркиня, ражда си едно детенце и започва човека да си живее мирния живот. Той няма намерение да се дотува. Той е искал да е при земята, да си гледа овчиците и изобщо да си бъде както всичките хора. Но съдбата изглежда не е била съгласна с това нещо и той отново трябва да стане хайдутин, да хване гората. Сега, вие ще видите в тази серия как става това, него няма да го разказвам, не е необходимо. Но има още две интересни версии за това как излиза той хайдутин втори път. Едната от тези версии е следната. След като той се установява и се засела и се започва живота със своята приятна млада жена, един път отива да и купи на тонира някакъв накид. И там, не щеш ли, среща един селски. Здрасти, здрасти, видяли са, няма на къде, Петко, нали? И он не го познава. Той бил вече известен, знаел се, че го търсят, нали? Петко разбира, че той може да го предаде. И за да го откупи, така да се каже, дава му пари нещо да си купи там. И изрично го е помолил да не отива да го предава. Но той като че ли му казал, върви, ма предай. И още същата вечер наистина он не отива да го предава, но Петко е имал някакво чувство, че нещо не е въпред. И като се връща вкъщи, вместо да си отиде вкъщи и да спи при жена си, той отива в племето. Имал така нещо. И наистина, предно ще идва потерята. Но вместо да го хване него, той разбрал, че го търсят, духнал, заминал и вече не се върнал. И естествено, жена му не е могла да тръгне с него, с малкото детенце. И по този начин, нали, той излиза отново в гората и заказва те защо, благодарение на това предателство. Има и още една версия за това как е напуснал той жена си. Че народът не е могъл да така, искал да си обясни, защо той е напуснал тази млада жена с това малко детенце. Петко вече по-късно става герой. А не може да позволи на един герой да напусне жена си на това време, семейство не е вълкът, сегашно семейство, когато и мъже, и жената, нали, може да напусне, па и друга да се вземе, па и трета, и четвърта, и мога се вече други правила, нали. Така че той искал да го уневини и измислил следната история. Че Петко е искал да провери дали младата негова жена му е верна. И за да направи това нещо, прибегнал до един трик. Оттича главата на една коза. Завива, запетлава или не се вижда, явява се вечерта в къщи, късно, и казва на жена си, слушай, днеска отсека главата на Сайреко. Имало знам един човече, който по това време се бил некъде затрил. Не, и се го търсили. Него, пък и онези, които се го затрили. Айде сега да скриеме тази глава и никому нищо. Слиза долу в зимника и под яслите слагат, затрупват една и се слама едно друго и се връщат и спокойно си се наспиват, както се казва. На другия ден, както и очаквал, Петко, вика го Мюджурина и го слага на разпит. Ти ли уби Сайреково? Аз ли дърсен? Мюджурия сен, няма такова нещо. Аз бех там, аз бех тук, не знам какво си почнал това реби. Не, ти си го убил. Признавай, или ще дойде на свидетеля. Добре, дойдете свидетеля. Я дойдете свидетеля и докарват кого? Неговата жена. Жена му носи в престилката козата глава опетлана, така както са били заровили някъде под яслите. Добре, казал Петко, да видим какво е това. Слагат, разрезват там вървите, изваждат и какво да видят? Коза глава. Видюре на вяра на очите си, заптиите и те са щисани, слисани. Жената също е извънредно чудена, тя не е вярвала, че това е наистина ти сама Петко е вода на нея не мъж. Както и да е, Петко е бил освободен, но той вече знаел, че неговата жена не му е верна и тогава е решил наистина да я напусне. По този начин народът е направил така, че да не пада върху него обвинението, че капитан Петко Войвода, неговият герой и неговият любимец, да е оставил жена си и заедно с нея и своето малко детенце. Ето така, Петко Войвода става хайдутин и това, което трябва всъщност да се отбележи тук в началото на тази серия, то е, че Петко Войвода не само този път, че се опитва да се добере до мирния живот, той е огън на сърцето, това добре да купае. Той и по-късно ще се опитва, но никога няма да успее. Излезе, че има хора, които са белязани от съдбата, така е научиста. Не да правят това, което им се иска, а да правят това, което историята ги кара да правят. Сега приятно гледане на втората.
Няма да говорим на този срок. Утре можеш и да вършия снегу. Айде. Айде. Да ти имеш. Ей, Вълчо. Георгиос се казва. Сучи ли? Че то няма още и годинка. Нека да сучи. 3 години да сучи, ако имаш мляко. Ако нямаш, боза. Така да е. Млякото вика майко на бозата. Къде ще си? Потено. О, гражданка, значи. Браво. Задържи тая работа. Ама не така, човек. Ние сме се наплатили с тебе на кюприята. Ей, сега ти. Ти разправяй на кукончето си за кюприята. Елена ти казва. Черкезите искаха да ми вземат коня. Налетенът му с налетен посред бял ден ми го дърпа от ръцете. Пазарджи и наши християни уж минават и подминават, като че не виждат. Само тоя Петко се спря. Оплете му един лак по врата и натиком. И се чуди се видя черкезинът. Хайде с Богом. Богом. Няма ли да ме изпроводиш? Айде. Айде. Аре! Ре! Ре! Аре! Аре, араб! Понавеждай се, леко! Понавеждай се, понавеждай се! А така! Дай ми пък и лъчи уж еднах! Ре! Аре, араб! Ре! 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 Майка му! Ей, стой! Стой, да! Чакай да пим пина. Дай. Ох! О, така да се пише!
Това ли ти е нова? Че как иначе се накарам да се махне за брат? А, защо да я махна? Да те погледам, слава Богу, не свиха на мая. Нека те поуфърли малко тебе, слънце. Ти като си искал пърлена, трябваше да се доведеш една от вашия Балкан. Им ще зазнае как да работи с вилата. Ей! Али, раб! Дире! Айде! Вътре! Ре! И вре! Свикнеше с овцете и с вилата. Ама ти наистина ли смяташ да вземеш овце? Защо не? И да живеем тук. Къде да живеем? Града при нашите. Ще захванеш търговия. Айде да не говорим за това. Искате Аллах. Мулка, имаш ли вода? Иди да нареш малко студено, да. Аз вършея да иде той. Върви!
Няма сан. Върви ти с него. И гледай да не налее от реката. От извора да е по-студена да е. Разбрали? Можеш да се забрадиш. Да не гледаш он с такива маскани очи. Можеш да не ми търпаш ръката и да го спасяваш. Сега ще я да ги зароя. Нямаш от какво се боим. Кого да бягаме? Аз тебе искам да спася. Не! Сега ще бягаме. Къде ще бягаме? Където не видят очите на там. Не! Спри! Стой! Къде ще вървим, стоидете? Някъде далече, на ново място. Може в Балкана, може в Тарсус или някъде по островите. Те ще ни гонят. Ще стрелят. Могат да убият и детето. Нека се върнем и взема нещичко. Без дрехи ходили си, без пари. Thank you.
запомни. Утре при зале ще те чакам долу до реката. Добре. Вилка за волка! Вилка за волка! Урала, арка дошла? Мерде. Имам да взема от тоя кариса, за дето му лекувах мулито. Ели грош! Айде, гид, гид, морда! Айде, айде, бъгърнус. Бъгърнус. Азади. Твоя поразник не си е платил, дето му лекувах мулито. Виж да си ми дай парите. Ела. Заведа при Петко с детето. Петко е наблизо, той не очаква. Това ми каза да ти предам. А да ти каза, защо ме тури в този огън и ме зачерни? И защо ме излагал? Та той е убил и друг. Убил го е, за да отмъсти за брата си. Он е заради брат си. А той е? За какво? Щяло е да се случи нищо с тебе. Нямаше нищо да се случи. Нищо. И все пак кажи ми, ще отидеш ли с него? Не, ще се върна от дома Фенос. Неща да се стряска детето ми на сън и хората да му казват, че е харамийски син. Това ли е всичко? Това е. Ще ми издадеш ли? Ако съм искала, аз него щях да издам. Пара, Вармо. Варво. Очаквай, че не мисли ни си в сърцето й. Жената, когато обича, ние и дяволите не могат да я спрат да отиде при когото тя обича. А? Мене ако питаш, изкупни сърцето си изведнъж и се пилей. Къде? Където те тегли. Черната ме е потеглила.
А да! Как не те усетиха кучетата, бе, а? Кучетата по-добре от хората усещат. Кой е свой, кой чуш. Ей, забравихме се. Ти като се вкопчи в тая бяла гъркиня, а? Гъркината я няма вече, нито бяла, нито черна. Кой е станало? На Хармана налетяха връжена ми. Един я почуках, другия избяга, Каралеларен Осман, па се намерих тук. И заряза жена си, а? Тя ме заряза. Види се, не се ми драк. Да не говорим. Ти как си? Аре, аз държа пръста на кондака и се оглеждам да не ме издебнат някой ден катилите на Папазово от дългото държание. Виж пръста ми как се е свил. А опитай се да го изправиш, да. А другите как са? Ами и другите не могат да се оплачат. На стила му пърли се врата с лама. Едва излезе от зандана, с подкуп. Ама отиде на баща му воденицата. Комни от Фениджа овчар, по чужди им. А, миналото лято едва не го довършиха комарите. Мангелче е в Тасос. Клисар се на църква. И аз вчера бях манастир, уж харизанин. Правих се на улъфа, но ме надушиха. Ей, гиди, гиди, воеводо, добре дойде. С идването лесно да видим за връщането. Никъде няма да се връщаш. Тук ще стоиш. До кога? Ще видим. Влизай сега в колибата. Аз ще отида да нагледам козите. Хубаво. Я, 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 я! И пущини, спущини! Айде, Рогуш! Ето ти, мътенец. Било що било. Търпи кобило. И не се замисляй толкова. Това търпение не разплаква майката. Търпи, търпи. Много сме силни в търпежи. Ако щеш. Ако не щеш, ей ти, Влашко. Ако е за мене, мога и през Влашко. Аз пък не мога. Тъй ли? Ами, да вървим тогава и двамата. Да оставим тук каргаларите да правят каквото си искат. Те и без това го правят. Оне ден, Хайдара, на черкезите черебашията, на Карал, дерекьовските овчари всеки петък да му носят по пет овце. Затова, че ги бил оставил уж да пасат черкеската мера. А къй макана? Место да го озъпти, заповядал да набият овчарите, за това, че се оплакали. А. Така ще е, докато се намери някой и двамата да озъпти. Някой, който да се е прежалил. Аз се прежалвам. И няма да съм първи. Ангел Войволя се от тая година ударили. 30 години е хайдотувал. Трепал изерници и бранил се румасите от такива като Хайдара и Каймакама. Ами ако сърцето те потегли нататък към жена ти? Аз вече нямам жена. А ти какво мислиш толкова? За козите? Мисля. Мисля. Какво ще седа да правя аз тук? Хора гинат, аз ще му мисля за козите. Тогава съберем двамата и Бог на помощ. А? Бог на помощ. Отче! Коли кокошка, отче! А. Отче, благослови. А, влизайте, де. Айде, айде! Ти се затворил тук, е? Еми, гледам аз през прозорчето. Два попа и на магазина. Еми, тъй прилегна. Не са ли се, то войводата. Давай нещо, дай нещо, че
Той ми... Жал, господи, за ядени и за пиени. А, влизайте. Влизайте. Те нещо за манастира, за врата. Да почерпиш. Маскари, маскари. Толкова време да се обадите. Ницката беща. Абе, това кучи. Сега ще го обрати. Чубай! Какво делкаш? Не видиш ли? Орало. Много ти е криво оралото. Гората има по-добри. Страх ме е да ходя в гората сам. А, що сам, да? Ще бъдем всички. Ще изберем орлите, каквато трябва. Кво се оглеждаш? Кво се оглеждаш? Кво се оглеждаш, а? Сладе! Жено, излез да посрещнеш скъпите свети гости! Ей, Арканос! А, добър ден! Добър ден, чадо! Ще поръсим малко овцете със светена вода! Вече съм ги ръсил! А, така ли? Ами тогава ще им попеем малко. Абе, аз се пръждасвайте, от тук ще им попееш. Само ми е до песни. Ти и на черкезите попей тук, дали идате на мене. Какво са ти направили черкезите, я кажи? Бягай, Вангеле. Абе, аз си тиро тук. Аде, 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 аде! Защо да не връстил? Его, бе! На тема! Той да купае! Не може да не познае. Съвсем съм поначил вече. Комно. Дано ви злото не познае. Ела си, ела си. Я го запопи. Запопи. Ти ли? Брат Комню, брат Комню. Айде, дай сега по едно мляко да пиеш. Съвсем уже дай. Брат ме, дай да пиеш. Има ли някой да се пишмани? А? Ти за какво не мислиш? Че за първ път виждаме гора и Хайдутлук. Знаеш, че съм бил с ангел Войвода, Гонина и Кусур. Издъхнал ме в ръцете. Тогава, брате, Бог с нас. Сторихме клетва, сега да почваме. Да почваме. Да почваме. Да почваме. С кого? С мене, ако питате, наред. Можем да започнем с твоя там, с Карагаларина Осман. С тия враг ми трудно ще бием, Карагаларина Осман. Те имат патронни пушки. Първо трябва да се вържим като хората, да завъдим атаци, съгледвачи, които да ни казват. Трябва да се направим тук и там скривалище за Зорзаман, джапане. Барут,
Тъй ли беше при Ангел Войва? Точно така. Не. Той имаше пастърма в гората, барем на 6 места. А Карагаларина нека почека. Той трябва да разбере, че рано или късно ще мре от нас. Да го е страх. Защото няма по-лошо от страха. Изхъбихме ние мехме да кисичи. Като го заровихме. Ей, тай набързо в житото. Много има още като мехме да кисичи. Черкеси, мърнаути, чифликчи и ручи. Но мисля, че ние първо трябва да започнем с уния арнаутите, дето зорунди саха нашите овчари. Тогава хем овчарите ще накараме да бъдат с нас. Хем и кърът вече ще бъде само наш. Като започнем да браним хората, те пък ще бранят нас. Тогава ще научат агаларите какво могат и тима души, които са турили главата в турбата. Тима хайдути. И разберете, работа не е вече в това ние да се отмъстим, а да отмъщаваме за всичко ограбени, злочестени, навредени. Разбрахте ли? Горе-долу. Трима ли търноците? Четирима. Но вашият зулум е за деветима. Вземат от кошарите кога каквото се поискат. Тук ли беше директорската кошара, ако не? По-надолу. Ето тук. А тук разбойниците прецъфват реката. Хайде, ставайте да вървим. Идат. Къде са овчарите? Ние сме новите. Какво ще ви трябва, Алар? 6 умни имаме да вземаме. Умните са готови. И ракийката е студена, Алар. Буро. Става стая ракия да пим. Коръцете! Не мърдай! Коръцете! Кажи, от колко егреци сте взимали овце? Само овце ли или и пари? Кажи! Вземали сме и овце, и пари, и каквото са ни давали. Даха я! Простете и ги лавираха! При! Чакай, Леш. Такъв се бие, като е отвързан. Колко овни са ви взели? Ми, колко? 3-4? Море. Повече зима. То мани овцете, ама като напънат и за лири, мане, тогава... Мане, налита ти напой? А. Това е. А да се убили някого? Не съм чул. Но за бой ги много бива. Еле, като сръбнат, кълката още ме боли, бе, турчетище. Това не са турци, бе. Кисиджи. Арнаути. Арнаути. Абе, защо се губим времето? Гадай му отрежем зелките и да се вървим. Нека да ги съдят овчарите, те са мяли по парата. Абе, какво ще му мислим? Нека са мислили на времето. Казвайте. Абе, такива, говорете, трябва да се трепят.
Мъртвяки! Алар! Ние хора не сме затривали. Можете ли да върнете онова, което сте ограбили? Можем. Но само половината. Защо половината? Другата половина не е била за нас. Давали сме другото на други. На кои? На Къра Галарина Осман. Той пък давал на Кайма Камена. Ясно. Аз съм против да бъдат убити тези пет мъжи на Кайма Камена. Аз съм да бъдат освободени при условие да върнат половината от ограбеното. И се закона, че ще се махнат от тук и ще се вадят хляба с труд. Ами ако престъпят клетвата си, отново ни налегнат. Арнаути ще я удържат. Ако я престъпят, ние сме живи и здрави. Кръвта се лесно пролива. Нека да я налитаме на кръв, когато се може и без нея. Каквото ти кажеш. Ти ядаш? Това е тършин е друг, ама ще те послушам. И аз. Целувай, Керим Ага, ръката на войводата. И се приготви за клетва. Намерите, значи билеринът. Щом съм тук. Стока ли ти трябва или какво? Ще ми трябват очите. Бива? Ама ще ти трябват и дрехи, май. Че какво ми е? Един войвода не може така да се показва пред очите на тъсманите. Я се представи, че те убият. Пух, да не дава Господ. И те завлекат на Бегдана, на Гюмерджина. Ей така, с тия дрипи. Ще гледат хората и ще викат дриплю, а не войвода. Аз тебе ще да направя хистъв, да се пукат душманите. Само, че сега не мога да ти платя. Абе, ти се разплащай с заумджиите. Три пъти са ме обирали до кокъл, е тия, дето ги пастис. Къде си те сега? Да, освободи ги. А, дай. Иска ли някой друг да побегнат гадовете от ризата му? Боже! Кой те е учил на това? Научи ме един от ангеловата дружина. Дай! Айде! Ой, кълъща! Ей, сега се издирам! Това се вика хайдучко пране. Гадовете бягат с земята и ризата ти чиста, пречиста! А сега... Искаш ли да те опера, войвода? Кво мислиш? Чувай. Ако е дип за нея, мога да ти я доведа. Или детето да доведа. Ще го дам на някоя по селата. Можеш да го гледаш, когато поискаш. Детето трябва да расте при майка си, приказвай за друго. На хайдушката жена и трябва само едно, да е непразна. Празна ли е акъла и семята? Аз имам 6 деца. На 2 години се падат по дете и половина. Айде, върви, че ризата ти измия в дупката.
А, така. Дръж сега. Така. Така. Айде готово. Да бавите нещо, воеводата. Ай, ще дойде. Тая по котелите се валя. Да не му се е случило нещо. Наш кръка му отелите не мога да стъпи. Воденичара, сигурен ли? Той беше атака още по времето на Ангел Войвода. Черкезите отвлякоха дъщеря му. За някакъв си бей от Анадола. Я ви сам ли е? Да, чакай тук. Да. Има ли някой тука, ей? Кой си? Кой си, бе? Аз съм, аз съм! Сам ли си, бе? Сам съм. Къде си ступите си, не чуй си, не видя. А, сам ли си? Сам съм. Чакай малко. Полизайте. Е, тук, тук. Водете новия войвода. Бива ли, а? Какъв да е? Войвода да е.
къде те раниха, бионачи? Тя дълга и широка, дядо, ние се разправили. Не се е свършило, значи, семето. Жив да си, значи. Ей, сега ще привържа раната. Ох, жив да си, ме дядо. Ей, сега ще ми направя нещо за хапване. Баш сега не е за оставане. Разчета ли се кучета? Може да подпалим чехата. А, втори път като идваме, как да узнаваме, има ли при тебе хора или няма? Ей, сега ще ти кажа. Ей, затварям капака на кумина. Задимява се. И ако има турци, да не се заседяват много-много. Отворен е капакът на кумина. Той се вижда отдалеч. Влизайте. Затворен е капак. Дръжте се по-далече, дяволто. Дяволие, дяволска работа. Сполайте за доброто, дяволо. Не е идвал някой тук? Никой не е идвал. Е какво? Има петна от кръпаля. Вие почакайте, ще ви направя грея на ръкия. Ще си припомня аз лисичка. Може пък да не са били плевари. Ще си припомня аз лисичка. Е? Припомних се. Плевари бяха. Право чуш, ефенди. Мливари, викаш? Кои бяха мливарите? Идват тук на тунди. Как мога да ги запомня? Ти, консъртов! Се стига.
да е сварил качамак. Дано. За качамак съм се затъжил повече, отколкото за булката. Чакай. Ти виждаш ли, че капака на комина е затвора? Станало е нещо. Засада, май. Засада. Засада, казваш. Ще проверим. Имаш ли игла и конци? Имам. Кой го уби? Осмелай. Войводо, да им видели сметката. Предалите се не те убиват. Пък и на тях това им е работа да ни преследват. От това се варят трябва. А за дяда Ванча има на кого да се пътя. Вържете ги, утре ще дойдат млевари и ще ги развържат. Трети месец вече не разиграва. При толкова шпиони, зъбци и сувари. Вече стима на еса си. Резил. Малко ли потери хвърлих по дирим? Потери. Качели се тигнал в война?
Ми как тогава? Шалам. Шалам, видяли как се едно плашило ви навързаха. Абе, аз да им влеза веднъж в дирите. Ще видят. Дири се не търсят окотей. Дири се търсят или дето има ядене. Или където са жените им. Они от Исурен имал жена. И била не празна. От кого? Ама към Акам ефенди. После да не ми търсиш косур, кого фащам и запирам. Тихо, не хайдуците, а за твоите косури аз съм насреща. Латок. Къде живее Сил? Ей, там. Води. Пита нещо. От кого е? Кое? Това, че си не прав. Съм направил. Мене си ми е такъв корен. Не, не ме карай да ти гледам голия корен. Моят корен мъжът ми само може да го гледа. Аз ей сега ще ти кажа. Само той. Ти със жена ли намери да се бориш? Мама, Фина! Позвони ме и гръм да те удари за нас. Аз не ще остана, че пробвате от тези. Мъртвай! Иди бързо да извикаш, че отбъджи я не разбрали. Разбрах. Какво има? Мържете тази сума! Ето жената. Бива ли така, Османага? Тя за мъжа си не е крива. Бива ли така? Какво е крива тя за мъжа? Thank you.
Искам, чурбачи, да ти благодаря за жената. Ето се настоявал да не я връзват и маскарят. Ама, какво е крива жена ти да я влачат? Пак и ти не знам какво си крив. Едето се вика, зорен те направиха хайдути. Хабой, той, оно и ето. И на тебе посегнали. А, дребна работа. Ела да поседне. Ела да похапне. Има и мляко. Май в гората трудно се намира ядене. Колкото да не е без хич. Ама защо не ми се обади? Защо не ми се обади? Да ви дам нещо, пастармали, каквото е необходимо. Ей, сървулите не сте добре. Сървули, дрехи, пастарма, казваше даде. Ние без друго трябва да се пооблечем преди да зазимим. С тия дрехи, далече няма да стигнем. Аз мисля, че трябва да идем. И аз. И да не се бавим. Щом добре го познаваш, да идем. Ама защо ще се разваля той рахатлъка с Турция? Казват, Осман Ага го е бил. Да му видиш окото. То се познава и без казване. Поснима тогава хабер да се приготви. Кво? Търсим чурбажи, Яни. Носим хабер за вълната. Влизайте, ай, кажи ми. Кога ви чака? Добре дошъл, войводо! Заповядайте! Заповядайте! Кива! Нали се познаваме? Влизайте! Разполагайте се! Кой те намери? Поръхътявайте се. Аз ще вървя да нареде за яде. Чакай. Сега не е време за уръхътяване, чурбаджияни. Ами да вземем каквото си приготвил да ти благодарим и... Айде. Ами, при мен е сигурно, войвода, сигурно е. Сигурно е, войвода. Чакайте, аз и сега ще дойда, чакайте. Ставайте, Мари! Тази гости са дошли. Цика! Бурка! Заповядайте, заповядайте. Капнете си, нека ви е сладко. А така. А, благодарим. Как те викат, моме? Как же има мъка? Не задявай, момиче. Се наливай толкова. Я, стиле. Куда е, бе? Заповядайте. Нека ви е сладко. Хайде, първите. А така. Взимайте. Ма бъда с твой вода. Само да я видим. Да се не бавиш. Няма. Ама ти къде? Сега ще дам. Повънка, бе, не? Чаруди, аз съм, бе. Печено.
Е, Чорбърджи, нали още малко ракинка? Е, тя свърши. Стига сте се наливали, бе. Де, холам, войводо, себе майчите е страх. Я не е наш приятел. Хайде пийте тогава. Пухнете не е на добро. На здраве. Тия. Чакаем повече, Стоило. Айде, момчета. Ама, трите петли още не са пропели. Сенди да пропея. И армаганите още не са приготвени. Води. Ама, защо не поседяхте? Защо? Айде. Айде. Thank you.
Thank you.